Здравейте, драги зрители и приятели. Така, онзи ден в сряда трябваше да поснимаме малко, ама пак имах годишнина от сватбата, 25 години. Откакто съм се оженил, жена ми омъжила за мен и така. Да сме живи и здрави. Това е най-важното. Малко разбирателство, малко, както му викаме по народното, късмет, некой лев и нещата си върват. И както се вика, сговорна дружина планина повдига. Тъй като ние хората си имаме наши такива проблеми за решаване, лични, семейни, те са задачки. И така, здраве да има и желание. Някои от вас ми честитиха във Фейсбука. Благодаря на всички, които са ми честитили. И така, затова в сряда не можах да цъфна. Вчера четвъртък имах тренировки. После нещо малко ме домързя. То с напредването на възрастта човек започва да го домързява. Но, тъй като съм я подкарал с тия предавания, чат път излезе по нещо и аз си викам, че както има една приказка, шоуто трябва да продължи. Там на английски еди какво си, еди що си, но на български е така. Тук предаването трябва да продължи. Да. Тук доде се оправил 9 става стойка. Оня моя син, и той се беше снимал некъде, къде се беше въртел тук, какво беше снимал. Май беше наприл много ниска. Та сега се търтунчих. От тук. И така много ютубъри станахме в нашата рода изведнъж. Не знам това за добре ли е, за зле ли е. Времето ще покаже. Да. Одея беше домързело. Ама викам, че да слезем да позаснемем нещо. Че после семейни ангажименти насам натам времето си напредва едно така хубаво навънка, 22 градуса, където му викаме ние по народно циганско лято. Малко се понапеках така 2-3 минутки на слънцето, като некой стар котарак. И така, вие препичате ли се? Хубаво да се попрепичаме малко на слънце, некоя пейчица. Общо взето, благините така в живота са създадени за ползване, а не за заобикаляне. Разбира се, говорим за тия нормални природни благини, а не за някакви зависимости от други видове благини, които не искам да ги засягам изобщо. На този етап. А така, тук си комуникирам с онези от татъка. Майка ми знаеше за годишнината ми, свързах се с нея, тя ми честити. И другите роднини, 5-6-7 човека така ми честитиха. Беше приятно да видиш как от другата страна не са забравили. А и нали като излизаме събота, неделя си споделяме кой кога имал рожден ден, кой кога имал нещо друго. Та беше приятно. Така. Чух се с Йоанчето, тя си е пристигнала. Тук пак се изтърче на някакви участия. Та още не съм я видял. Иначе в понеделник се прибрал там от Бургас.
тук има някои неща така за разглеждане. За съжаление, в някои от точките така по-назад ще трябва да понатисна леко една личност, духовна. Не защото мразя човека. Основната идея, винаги съм я казвал, първото успокоението, че там за умрелите нещата всичко е точно. И другото е да придобиеме една реална представа как има една постоянна борба и тук и горе, къде за власт, къде да си измериме пак мъжете гегите. Общо взето, този свят тук е тръгнал отгоре, а тук е само едно олицетворение. Има една приказка съвременна огледало. Аз зверски не я приемам тая дума огледало, защото така някак си вътрешно не я приемам и нямам обяснение. Но това огледало на онова, това е... Огледалото е съвсем едно към едно. А някак си това огледалното съвсем едно към едно малко не ми допада. Всичките тия неразбори, където ги гледаме тук, не са възникнали от тук. Отгоре са. И когато разгледам аз сега след малко за тази мила, скромна личност, ще се види, че тя не е чак толкова скромна. Искам да подчертая. Човека даже ми е симпатичен. Обаче нещата, които така лекичко се случват, без в супер детайли да навлизам, не са съвсем така готини. От другата страна, друг път съм казал, в пъти се критикуват, колкото да е странно, решенията на Бога. И когато Алан или Господ Бог, който е привърженик на думата Господ Бог, и аз съм привърженик, абсолютно лошо няма. Той като застане и там, къде си нагодувал, ти разказва всичко от до и ти разбираш и главенцето ти красиво отива надолу. И сега се чудиме защо това така се получава и много се получава и все още се получава от другата страна. Защото в нас от другата страна има едно все още сравнително голямо непокорство. Може би думата смирен, която трябва да застъпи в нас и от тук, и от там, трябва да бъде изпълнена с малко по-голяма сила и значимост. От тук, като кажеш Бог дал, Бог взел, може да измрънкаме за някакво решение на Бога, но благоволение така им е по-голямо. Тук малко сваляме главата долу. А интересното от другата страна, когато го познаваме и сме се срещали многократно с него, ние тогава главата ни е по-изправена. И аз съм дал обяснение, що е така. Защото той застава в човешки образ срещу тебе и почва да си говори. Ти го възприемаш като един умен и разсъдлив, добронамерен към тебе приятел. Как си седим и си говориме по двойки, по тройки от кафето или вечерно време с жената, сина, дъщерята. Няма значение, приятели, хора. Едно към едно и той.
Едно към едно. Тук обаче, понеже викаме, то Господ е навсякъде, Той е в нас и изграждаме образа за една мащабност на Бога, която едва ли не ти си е толкова малък, Той е много голям и ще смачка. А Той от другата страна ясно показва, че ние сме създадени по Божий образ и подобие. Ако един човек тук е застанал като мен, подобен, и това е Бога, и като се заговорим, аз като това големото, мащабното ли ще го разбера? Изобщо не. И оттатък ти като го гледаш, той е като другите, базика се, в кавички, шегува се, поднасят се, те се пошегуват с него, той се засмее. Нали, стига да е благоприлично. И ти си викаш, той е като нас. Те така си викаме от другата страна. Не те така си викат от другата страна, а ние така си викаме от другата страна. И като излеземе събота и неделя. Ние сме ние и като Маран, ние сме ние и като Торон. Само, че тук в Торона сме под забрава. И в тая забрава съществува приказката за много големия като обем Господ Бог. Той буквално може да бъде навсякъде, когато си пожелая. Ма как, Марио, ти са си противоречиш, нали казваш, че тук мога да е от тук. Така е. Но той предпочита да е толкова мъничък, колкото сама аз, вие и така. Всеки по-отделно. И така комуникира. А когато си е наприл системите, той може да бъде както може и се появява срещу всеки един от нас, срещу нас, той така може да не бъде срещу мен и срещу тебе, а да бъде в нас. И затова се казва Господ е в нас. Не, той няма какво да прави у мен и от тебе и от всичките. Защото ако си добър човек, добре ще му е готино да седи. Но ако си престъпник, ще седи ли там? Сериен убиец, изнасилвач, кара се с мъжа, с жена си или с комшиите, с детето си налегани на ставане или на работното място си една кисела краставица. То Господ Бог, ти ако си на негово место, какво ще правиш, бате? Да, ама той е велик. Той е велик, ама не е тъп. Не е тъп. Това е. Ма той е в нас. Не. Ние сме създадени като него. Той няма какво да прави в тебе, освен само за един миг, ако нещо. Но той не е непрекъснато в нас. И не е непрекъснато около нас. Около нас има схеми за наблюдение и около нас, и в нас, от тези, където аз така нагадено си ги наричам всеки път таланчовците. Това са много наброи хора, разумни същества. Ама като кажеш разумно същество, то е малко все едно като някакво зелено човече извънземно и това ще бъде обидно. Хора, човеци са. И те си имат такива програмки навсякъде. И те те следят. И това е една мрежа, която е навсякъде. Штрак и са е фанали. И Господ Бог само като си потопи главата, образно казано, в тази мрежа, бам, и той се превръща, че все едно е навсякъде. Той може и лично с мисълта си да влезе във всеки един от нас. Това не е никакъв проблем. Но пак казвам, от другата страна свикват да го виждат. Така че вярно, че е Господ навсякъде, но и не е вярно, че е навсякъде, защото той предпочита да е някъде. И само за една проверка влиза примерно група от хора да ги види. Ма тия група от хора не са 20, 30, 50, 100. Те са хиляди. Хиляди с този начин на действие, на поведение. По този начин действат таланчовците отгоре. Има една много хубава фраза във Фейсбука. Когато ние се променяме тук на земята, тогава и Господ Бог променя решенията си за нас. Виждате ли
каква хубава, много хубава, за да не кажа върховна справедливост. А не от този живот, че ми е капсулован, ще ми е писано да съм само е така. Някои наистина дечица се раждат недъгави и живеят до 50 години могат да живее. Той си знае как живее. Има си и хубаво, има си и лошо, той си свиква, дупе да е яко на тия къде го гледат. Тогава капсулованото си е капсуловано, то си е така. Но аз говоря за хора с едни изпитания и едни болести и едни главоболия, които ние като преминаваме успешно през тези етапи, които хем са за изчистване, хем са за израстване. И когато ти следствие на тези задачи, етапи, ти е гадно и ти успяваш и се запазва за себе си достоен, чист, не плюваш Бога, не плюваш хората, то в същия живот в един момент има едно облегчение. Това е една гъвкавост на системата, която е имало винаги. И в момента има. И тия момчета много точно и съвестно горе работят по този въпрос. Никой не е оставен така уседма глуха там и то Господ ме забрави. Нема такива. На няколко дена се проверява. Както има актуализация, апдейт ли е там на английски, няма значение. Както има една такава актуализация, така си има актуализация за човека. Всеки човек в това нещо своего рода е ухажван от страна на тези отгоре. От справедливостта на Бога, да го кажем, която се изразява чрез дейността и преценката на аланчовците. Те са създадени от Бога. Те не са избичиви, които като тръгнат да работят, претупват. Понякога се е случвало да допускат грешки за други неща и там са били санкционирани. Някои са били заменяни, идвали са други, но за едни такива по-специфични неща или мащабни такива, там обикновено не се бърка. Некой ще каже да се зафане за думата, а не обикновено. Ами случайно пак, ако необикновено са сбъркали, значи Любо Пенев, какво беше казал там коя година, духа ме супата. Така. Друго. Ако човек в същия контекст му е написана една трудност, той я преодолява, обаче много злослови, озлобява си и почва да прави още по-големи гадори. Веднага му се преразглежда плана и започват още малко да го натоварват. Първия вариант, където ви споменах, е да го разтоварват. Обаче има и вариант да започне да го натоварват. Тук много хора, един така човек вика, аз хода на диализа, на 40 и колко години съм, ми пише, гледам добрини да правя. Това са неща, изпитания, които са свързани с предишен живот на господина. Той едва ли не си мисли, че с тия диализи му дават не знам си колко години и аз го успокоих, че ако иска да живее и си ходи на диализите и гледа да не напълнява, защото той каза, че малко се отпуснал и почава да качва килограми, ако бъде малко от малко стриктен и се движи и си съобразява какво яде, какво пие и така нататък, мисля, че ще изкара над 5 години. Но тук трябва, неговия конкретен случай разглеждаме с 2 думи, трябва да е по-дисциплиниран. Тоест,
Пак опираме до приказката. Кой какво си направи, вика, и Господ вика, не мога да го направи. Не, то може, ама то се разбира. Почнеш ли да вървиш, да отслабнеш или да напълнеш, или нещо да направиш със себе си здравословно, Господ Бог ти помага посредством тия ланчовците. Едно запомнете. Лично Господ Бог много рядко ни ухажва да помогне на мене, на тебе, на той или ноня. Ония момчета вършат тая работа. Неприятно ми е до някъде, че трябва да ви разбия малко представите, но не трябва да се чувстваме чак толкова лично ухажвани от Бога. Значи той им проверява от време на време, той си преценява системите. Подсказва им някои работи, те си дошлифоват. Той не им прави грандиозни промени. Защото ако им прави грандиозни проблеми, значи той къде е бил, че те се лакали така. За ланчовци става въпрос. Няма такова нещо. Ухажванията идват от страната на ланчовците. А знаете ли, че те ланчовците, аз съм ви казал, само да потваряме темата, като седат по някои кафети се шматаросват и събота и неделя, когато се излиза от телата, има ентусиасти от нас, които отиват и искат да станат ясновидци, екстрасенси. И поне знаят, че от тях зависи. Не зависи от Господ Бог, който те е преценил и който те е докарал през много изпитания. Пак казвам, другата вратка, натъртвам го. Не трябва да се чувстваме толкова много ухажвани от Бога, защото не сме. Това е един мит, който не е точно така. Когато той лично ги поеме нещата в свои ръце, ние няма да разбереме. Когато лично са в ръцете на ланчовците, ние пак няма да го разберем. Основното, знаете ли кое е? Да има справедливост. Справедливост, точност и отговорност. Те за тия неща го правят. Да. Та. Има някои хора, които, да кажем, при старите аланчовци, когато те си вършили работата за вашите съдби, обаче за да изпъкнат някои личности, те са им пускали малко таланти в торонската част. Били са приятели с тях отгоре. Облегчавали са им съдбата. Обикновено не са засилвали съдбата на някой, защото е така. Не. Обикновено се получава облегчаване. Мисля, че това го бех разглеждал. И след известно време, точно така спомних си, на някои такива съдбата леко им се е коригирала и им е станала малко по-тежка от преди 1, 2, 3 години назад. Пак се е коригирала. Защото ние предишните аланчовци няма никой от тях. Абсолютно никой. Тия са си една нова партида, която си седат, която са точни. Вече от началника, доколкото знам, са си инструктирани. Така че можете, като излезете събота неделя, да се свържете с тях, но те не дават отговори. Вариант. Да кажем, аз съм едно момиче, което е забременело и съм 4-5 месец. Отия ми казвам, ще ми кажете ли кой ще влезе тук? Дали ще е момиче, момче, близначета вътре? И на времето са казвали. Сега това не се казва. Казва се чак към 7-8 месец.
Там некъде. Но това ти не мога да го разбереш, защото като си едно бременно момиче, ти като излезеш от събота и неделя, ти пак си с плода. Но обикновено не се казва. Кажете ми, какво ще стане със света, еди какво си. На времето чат-пат са казвали. Но как да пренесем информацията от събота и неделя в Торона? Някои ясновидци и така нататък е имало мегдан една част да я пренесат. Всички катаклизми, които са казани, моите уважения към баба Ванга и другите пророци, които са били, една много малка част са останали да се случат. Сега нещата са си в тези аланчовци с преразгледани съдби и ситуации на хора на планетата Земя и така нататък и така нататък. Имало е някой, вчера ми дойде една такава информация, леко се поразрових, че е било предвидено от някой от тия тапанари горе да се думне планетата Земя 28 година да стане един ядрен катаклизъм. Няма да стане. Няма да стане. Те са знаели, че началника на Земята, знаели са, че той е един Торон и не знае за какво става въпрос. Както е бил, все съм ви казал за Левски, за това назад. Да, но аз ви споменах, че човека вече си е отворен и чат-пат си им пуска. Той не се качва прекалено много горе. Той от разстояние си ги цъка. Не се появява тук астралната му част да щъка на легане и наставане. Не. Малко. И така. Тия тарикати са го насецали този план, обаче нашия е излезнал. Преразгледава за какво става въпрос и тази работа няма стане. Та някой пророчества от 500 години, от 100 години. Руса ке биде. Бати русата. Къде е тази русата? Къде ке биде, бе, баба Вангия? Ма тя не е виновна жената. Тя не си го измукава от пръстите. Те на нея си го казали от некъде. Ама кога го е говорила? Кога началника е бил тук? И другия ни такива пророчества, къде е казвала. Знаете ли началника, ако е горе, как ще ми говорят за едни такива работи? Няма такива неща. Има някои катаклизми, които няма се кажат. Що тия пророци ги казват? Защото уния говеда професорчетата започват да фърлят разни неща, да шашкат допълнително хората. Какво е това предупреждение ти да избухнат някакви войни или нещо? Какво? Човечеството ще се предпази ли? Власт имащите, дали ще разгледат пророчеството на наша врачка или някоя друга гадателка, ще вземат ли мерки да им е по-слаба войната или да не е? Не. А кой се шашка, знаете ли? Аз, вие и другите. Що го пускат тия? Да се шашка народа. Какво се осъзнава народа? Нищо. Някои неща не се казват. Когато човек разсъждава, да го знаете, че го има, някои може да са го подозирали, други пък да си го вярват, но и аз да го кажа. Да кажем, легнем си вечерта или след обеда, или си пътуваме о некой рейс, влак и си мислиме нещо.
Си викаме, сега ако може Господ така да направи, така. Всичките тия мнения на всеки един от нас се записват някъде, отиват и те се преглеждат. И те си имат на предвид от таланчовците. Дали може да се подскаже нещо на тях? Дали може да се изпълни желанието на по-голям суверен, на повече хора? Те си преценяват. И това го имат. И това го правят. И това им е поставено в задачата. Така че никой не е безгласна буква. Това е като форма на гласуване за премиер, президент, там, това. Всеки глас е важен. Да. Ако искаш гласуваш, ако искаш не гласуваш. Ако искаш размишляваш, ти само с размишляването си може да дадеш идея нагоре. Факта, че си размишлявал. Факта, че си размишляваш каква жена или мъж си искаш. Това нещо се конфигурира и се гледа горе. Има някои хора, които може да им се падне на жена, да кажем, говорим. Този мъж, този или този. На някой мъж, тази или тази жена. Ти, когато си наясно със себе си, знаеш какво търсиш, отгоре от двете се хваща тая, която ще е по-подходяща вече за по-точното ти възприятие на нещата. И тая жена ще ти си изпрати. А няма да е другата. Ема как сега? Как става така? Не е ли писано от как съм се родил? Тази жена. На някой е писано, на някой не е писано. И на много вече не е писано. Също така и с раждането на децата. Ма ние не го избираме, то не избира. И то не ви избира, а го избират те. Отгоре, като си заявяваш, че искаш да се преродиш, те гледат и ти казват след 1-2 месеца, 6 месеца, 1 година. Седи малко. После ти казват тук или тук. Ти гледаш. Събота и неделя може да се срещнеш даже с родителите към 7-8 месец да си поговориш с тях. Та да избереш тук или тук ще си. Но понякога пък не избираш, понякога пък аланчовците ти го налагат. Айде сега, некой смелчага, където ги пише по книгите. Те отгоре децата не избират. Клишета, батко, клишета, до гуша ми е дошло от клишета. Нещата са подвижни. Чува се твоето мнение, чува се моето мнение, чува се това. Ония аланчовците отгоре го преценяват. То затова имат повече визия за нещата, повече акъл. Не да ги четка момчетата, така е. Гледат си конфигурация, то с този характер, то с този характер. Жена ми, да кажем, трябва да ме провокира с това, аз не, с това трябва да провокира. Вие вашите съпрузи или съпруги, деца, при баба и дядо ще отидеш където ще си ти като майка и баща и те ще ти помогнат да израснеш. Друг родител ще видиш как бие жена си или там роднини, малтретира ги. Там отиваш да ти набие канчето, защото в предишен живот ти си бил такъв родител. Да видиш колко е гадно. Варианти. Това са подобни неща, които сме ги говорили. Но става въпрос с избирането на семейство. Аз искам, ти искаш, ама седи малко. Нали там в едно духовно предаване на земята, коя си водища, така каза. Казвам го да се посмеем малко. Така че, изказвайте си, давайте мнения, давайте си препоръки, мислете си, не е от без значение. Може едно мнение от всичките 8 милиарда на земята, точно това мнение да свърши работа на тия ланчовците. Може да не го отправяш като мнение, пак казвам, може да си го мислиш как трябва да е за държавата, как трябва да ти бъде за семейството, как ако си се скарал с комшията, искаш да се оправиш,
защото е добър човек или с майка си, баща си, жена си, сина си, дъщеря си. Как искаш да се оправят тия взаимоотношения? Помоли се те да се оправят тия взаимоотношения. И тези неща отиват нагоре като конфигурация. Хоп, и отгоре се предава на тия ланчовците. Първо отива в компютърните им програми. Те са неодушевени. Трък, нещо като чичко Google. И оттам вече го изпраща като сигнал. Той бързо го конфигурира, натиска образно казано копчето, стартира се и започва една програмка да влияе на този човек, да му изпраща спокойствие, да му размине, да му дойде малко любов и уважение към тебе. Ето това са неща, които отгоре ги вършат. Вика, помоли се за врага си, помоли се за ближния си, помоли се за това, помоли се за оня, помоли се за държавата си, помоли се за света. Що го има? Ма то Господ чу молитвите. Не, тия конфигурацийки. Значи Господ, той също съвсем лично ги е правил нещата, но това е било преди време много отдавна и само в едни много кризисни моменти. Сега не са толкова кризисни моментите, че да се занимава супер лично с това нещо. Той личното го е възложил в умовете, ще се изразя и така, в сърцата на тия ланчовците горе. Много от нас са тръгнали от аланчовците. Тръгваме, те са в момента едни момчета, които не са се прераждали. Аз и вие също сме тръгнали оттам. Има хора на земята, които се грижиме. Грижиме се, ама тия се прераждат, ние отгоре не се прераждаме. Ние сме конфигурирани по-мъдри. Обаче тази мъдрост трябва да следеш на земята да изпиташ. Аз съм проверявал дадени хора, не хиляди хора, които са казвали, че и те са били между тия ланчовците. Даже се опитват тук да им кажат някаква мъдрост, те го приемат и после леко ги затапват, пък защото има нови нововведения. Виждате ли как има едно непрекъснато развитие? Ние му викаме усъвършенстване. Не то си е развитие, а това усъвършенстване и съвършенство малко, според мен, имаме грешна представа за нещата. Съществува ли съвършенство по принцип? Ето първа точка. Как разглеждат съвършенството горе? Ние казваме, Бог е съвършен. Аз го бех разглеждал. На Бог да не се самообиждам и аз, както и вас, на него не му пука ние дали ще го мислиме за съвършен, несъвършен. Той за нас дава най-доброто и за нас е най-доброто. А ние дали ще избереме да направиме най-доброто, това си зависи от нас. Защото има много моменти, в които се подхлъзваме. И това е уловката на несъвършения свят горе и на несъвършения свят долу. За да мога да се оправиме, една лекичка забрава, тя не е много лекичка, не знаеме кои сме, не знаеме на какви служби и службички сме, бам на земята, седат тия ни потенциали с тебе, развиваш ги и това е. Виждал съм жени, работя в този магазин, те браче на такова хубаво високо ниво. И комшийката ле, Янка, и моята мила, твърда емоционална съпруга. И тя също. И едни други такива създания, които ми се мотат наоколо. Червенокосото създание и то. И съм ми го казал, тя още не мога да го повярва и да го асимилира. Тук се срещнах с една женица, дано не забравя, мога да ви кажа.
и тя така на височко ниво. Тя от българо-турския произход, висока 1,60, с дигнати ръце. Работи в Италия някъде. Тук се завърнала за малко, иска нещо карти таро, това, говориме си. Тая мила жена си е била ръководителка, ръководила около 200-300 човека екип. Горе е била руса с бяла кожа, сини очи, висока 1,80 към 70 кг, така леко едричка, но висока жена. Хубава, но същевременно агресивна, понякога арогантна. Айде, поне зацепих, ще ви кажа. Трябвало е да изпита майчинска грижа и любов, за да стане по-мек. Идва като торон на земята, ражда и се едно момиченце. На 2 години тя си убива детето. Не можела да се справя, детето е дразнало, детето не знам си какво. Това е преди много хиляди години. Пълна откачалка. Тук ще ви кажа нещо, което аз преди едно известно време го разбрах, че съм го правил. И явно го има и в това нещо понякога да слизат някои хора. Значи аз съм слизал няколко пъти като маран. Той е маран от толкова висок, 1,80 м или там колко съм бил. Правят ме за отрицателно време на малко дете. Дават ме в ръцете на майката. По-скоро значи майката ражда. Това дете при раждането изчезва и ме слагат на негово место. Тоест аз съм си един маран, но това торонското зачатие изчезва. Това го правят уния отгоре. За какво ви го казвам? Тази женичка, второто и дете, следващ живот съм бил аз. И съм живял до 3 годишна възраст и тя е щела и мене да ме оттепа. Обаче са ме спасили някакви нейни там роднини и така нататък. Израснал съм до 5 годишна възраст при някакви приемни родители, в което те са били... Единият е бил маран, другия бил торон от родителите. Дано не ви се заплете мозък. И той, където е марана, е казал, че ще вземе детето с него. И не знам точно какво е станало, но аз от 5 годишен маран ме изтеглят бързо горе, връщат ми съзнанието и до 2 дена пак си ставам толкова голям. Трябвало е в даден момент за малко да изпитаме ни детски години за нещо примерно от раждането ми от 1, 2, 3, 4, 5 годишна възраст. Съчетание, че трябва да съм при тая жена, която е зле с майчините чувства. После с нея горе се виждаме и започваме да си говориме и аз казвам какво съм изпитвал от 1, 2 до 3 годишна възраст при нея. На 2 и на 3 годишна възраст вече съм си спомнял достатъчно как тя ме е удряла, крещяла ми е, бутала ме. 1 седмица ме е държала на много малко вода, храна и така нататък. Тоест аз съм преминал едни изпитания. Но понеже съм си имал работа горе, затова не са ме изфраскали маран в Торон да се рода да живея 20 години и да умра или просто да умра на 5 години. Не. Така са били възприели нещата за правилни и аз така съм ги бил възприел. Понякога явно има и такива врътки. Аз това не го знаех. Тук преди месец и нещо поча да ми се оформи в главата, че съм слизал по този начин. Абе, вървя си, ще ви кажа как тръгна. Говоря си да кажем с някоя с маранската част. И тя вика, ти знаеш ли, че ти бех майка? И като го казва това, аз штрак затварям връзката и проверявам. Оказва се, че
тя наистина, да кажем, ми била майка. И аз ми щукна в кой живот ми е било. И зададах въпроса към себе си инстинктивно, ама Торон ли съм бил или Маран? Демек като малък Маран и го слагат в ръцете. И се дава на жената. Как е ставало точно, не ми се дава. И ми се вика, че не съм бил Торон, тя да роди и аз да съм вътре. Класическия вариант, както е с моята майка, както аз съм Торон в момента. И викам, свързвам се с нея, ама ти до 3-4 годишна възраст са те отнели. Еми да, вика, защото аз, вика, зле се държах с тебе. На много жени съм се раждал в ръцете, където са се държали зле с детето. И явно е трябвало да изпитам някои неща. Поне едно 3-4, този случай май беше или 4 или 5, с който се сблъсках. Да изпитам такива неща. Те го имало и този вариант. Интересно. Много има такива леки интересни моменти. Движат се такива, камерите са ги заснимали, движи се некъв и изчезва. Еми това са изтървани не извънземни, а такива, където са били от другата страна умрели, които тия професорчетата са им били така приятелчета на тия, им позволяват Маран, показва се между хората и изчезва. И камерите го снимат. Но това е тия съвременните години, преди 5, 10, 15 години. Тук са камерите, където дават. Да, много от нещата са верни. Някои са и художествена измислица. Ама защо е създадено така? Защото котката, като я няма, мишките се разиграват. И те си правят някакви леки експерименти. Тия случаи, където хората се движат и се местат маси и сме ги гледали. Това си е вярно. Ама тия маси от кой се движат? От уния от другата страна. Може да е бил от вас някой от уважаемите зрители, като си излизал от другата страна и са му позволявали да бута маси, чини и да стряска хората. Ама това са идиотизми, които са разрешени от уния отгоре. Да продължиме. Съществува ли съвършенство? Не съществува в нашия вариант, че съвършенството е нещо, което всичко може. Добре, да ако застанеш до Господ Бог и му кажеш, как така всичко можеш? Ти сигурен си, че абсолютно всичко можеш. Ние ако почнем да се замисляме, че ни заболи главата. Аз го бех казал и преди казвам го сега, на него не му пука, ние какво ще мислиме. Той е един, който за нас може много и знае много. Той сам за себе си въпрос е дали може да се надскочи. Ако се надскочи, още ние ще кажем, не си съвършен. Обаче, ако е стигнал някакъв като предел и повече не може, защото един вариант надскача се и ние казваме, още можеш, значи не си бил съвършен. Следете мисълта. А другия вариант е, можеш ли още? Той казва, не, аз съм съвършен. Ти ще кажеш, ама ти не можеш още. Той ще се почеше по главата, ще каже и верно. Но ако каже, мога още и го направя, ти ще кажеш, значи не си съвършен, можеш и още. Значи не си спрял. Едва ли не, като кажем съвършен е по-скоро нещо, което вече е спряло и се е ограничило. Ти си съвършен. А ако направиш още нещо отгоре, все едно аз съм Господ Бог и направя нещо отгоре, той направи още нещо, обаче он от другата страна вика, нали беше съвършен, как направи още нещо? Значи той се изненадва сам себе си, значи не е съвършен. Тоест, ако ме разбирате правилно, това понятие си го имаме само ние.
Можеш ли да се справиш с дадена задача? Мога, почвай. Справя се. Прекрасно. Това са едни митове, които ако вие си представяте съвършенството по някакъв друг ваш начин, помислете си и много често мисля, че ако се замислиме критично, ще стигнем до една задънена улица. Въпросът е да се развиваме и се имаме в някакви посоки да се развиваме. Няма проблем. Така че мислете си, важно е, проверява се. Нещо любопитно, гледам си аз YouTube и ми излиза моя симпатяга, нашето щангистчето Карлос Насар. Дет майка му е българка, баща му там някакъв сириец, къде беше. Но той се чувства българин. Значи той в предишен живот е бил като нещо много близко като временен крал на Франция. Не мога да кажа, той е бил със статут на крал, но не е бил от кралство наследство, някъде много отдавна е било. За около 5 години той е бил някакъв военачалник, много добър, и имало някакъв разкол, Франция се е нападнали от не знам си какво, и той така е направил със своите войници, че обединил ги, е постигнал победа. Той е бил като един избран крал от народа, но в последствие решил да отстъпи на истинския следващ крал, който му е помагал доста, защото той е бил един страхлив, но уверен, но уравновесен в себе си, но той не можел да изпълнява тази функция. Нещо както нашия малкия тогава след Борис III, като умира, цар Симеон II, нашия Симеончо, имало регенти, които са мислили или са действали вместо него и така нататък. Като този Карлос Насар тогава е бил нещо като регент. То общо взето стабилно момче. И горе така е стабилен и е предан на шефа. Гледам тук едно предаване. Сега ще докосна тази личност за господин Елиезар Хараш. Моето уважение за отца. Значи, в едно предаване от преди 3-4 дена, може да проверите, въпроси на децата. На Сияйна, на този нозени момченца. И един така журналист, на коя телевизия там или кабеларка, не ги знам как да ги нареча, да не ги обида нещо, му задава някакъв въпрос и с едни обращения: о, пресветли учителю, о, светлина, о, не знам си какво. И Елиезар Хараш доста спокойно така ги приемаше тези ласкателства. Това първото ми направи впечатление. Та в началото на въпросите, още първата, втората минута, според думите, това му го е казал Хараш на репортера.
На господин Хараш му е било предложено, за горе става въпрос, като е станал дух. Тук това не го разбирам, кой иска да ми кажат онези, те си знаят. На господин Хараш му е било предложено, като е станал дух, да води той душите. Значи душите имат ли дух, нямат ли? Аз едно към едно ви го казвам. На господин Хараш му е било предложено, като е станал дух, да води душите. Но той е отстъпил това на господин Дънов. Защото е имал опит от минали милиони, милиарди години, където е живел Дънов горе. Елиазар Хараш е живял милиони години горе, а учителят Дънов милиарди, и Елиазар Хараш някой отгоре дава на Елиазар Хараш правото да води душите. Ама разбирате ли, че тези души не са 2, 3, 5, 10 хиляди? А тия души са в един огромен мащаб. Не знам дали са всичките души, където са на земята. Натам намирисва. Не знам. Да не обиждам. Така че на господин Хараш му било предложено да ги води, но той е отстъпил на Дънов. Значи отгоре висшестоящите не предлагат на опитния Дънов, а предлагат на Хараш. Защо? Сигурно са смятали Елиазар Хараш за нещо повече. А пак скромният Елиазар Хараш е отстъпил това на Дънов, който има опит на милиони години. И излиза, че господин Елиазар Хараш леко отваря кутията, не знам на Пандора ли е, но започва леко да намеква, че той не е по-долу от господин Дънов. На мене така ми намирисва. Да не злословя, проверете го. Аз се ударих в челото. Лекичко така поразробих някои неща и колкото можах взех, колко ми се даде така. Ще има леко обяснение. Така. И още нещо се казва. От този журналиста в присъствието на Елиазар Хараш, преди да започнат въпросите на децата. Той казва така: господин Елиазар Хараш е решил да избледне пред Дънов. И журналист, все едно аз съм Хараш, и журналистът това го казва, и господин Хараш седи и си седи. Няма от кумова срама да каже, чакай, не, баща. И господин Елиазар Хараш решил да избледне пред Дънов. Прегледите, ако го искате. Аз паднах от коня и се върнах и още 3 пъти паднах. Викам, чакай да проверя малко, па нещо не съм чак така разглеждал. За известно време господин Хараш е бил на леко по-високо ниво от Дънов. Управлява е от що-годе висока позиция за около 2 години. И после е паднал надолу. После прави мили очи на някой от управляващите горе, но без особен успех. Бил е лекичко горе, гнила ябълка в доста направления. Дънов и Хараш са си били известна конкуренция.
След падането на Хараш, Дънов отива на неговия пост за около година, но и той пада оттам. Сещате ли се за какво става въпрос? Това, което искам да ви кажа, днеска цинизми не съм такова, ма то не е цинично. Прословутата лайнарска работа, където я гледаме тук, си има и там. Има една приказка, библейска. Истината ще ви направи свободни. Аз съм длъжен да ги кажа нещата, както съм ги проверил. Други книги и други проверки на други хора може да казват други неща. Моето уважение към всеки търсач, било той да говори пълни глупости, на половината глупости или пълни истини, или някъде да има някаква смесица. Хубавото е, че се търси, че се предлага нещо на пазара. Защото по-добре да има нещо на пазара, отколкото да няма нищо. По-добре да се пише, по-добре да се говори така като мене, като други. По-добре. Да може всеки сам да си приеме, да си прецени, най-малкото да имате на предвид това, което го споменава. Значи, между другото, така съм подразбрал, горе има слухове, те хем са сигурни, хем си фантазират, че Алан, който е, всъщност това е един Алан Моа, а истински Алан се крие някъде, изобщо не се показва. Елиазар Хараш пък смята, че това не съм го записал от тетрадката, ама се сетих, когато си записах. Той смята, че Абсолюта е изплюл него и от едното изплюване е излезнал той и Алан. Обаче Алан го е победил, защото бил по-умен и по-силен или нещо си. Те били едва ли не като брати от едно изплюване. Ма това си го мисли горе. И знаете ли колко хора му се усмихват приятно от другата страна? И как отива събота и неделя и лекичко подръчква тук, там и си фантазира и злослови. Лайнарска работа, враче, лайнарска работа, ако знаете. То за какво говоря това предаване? Аз докато си ги припомням и ви говоря нещата и пак ми става едно смотано. Защото не трябва да е така. Защото едни хора, като са седнали и дълбаят едни книги, господин Хараш написал 1, 2, 3, 5, 10, 15 книги, то едно влизане в материята, от другата страна ги разказва така, както и аз поделям. Да анализираме малко от малко себе си. От другата страна се казва, има точно ясно и просто им е казано на всички. В това предаване, като ги казвам тия неща, се докосвате 4-5 хиляди човека. От другата страна всички се докосват до това, именно наблюдението, самонаблюдението. Това се дъвче постоянно. Но и миналия път го казах, не трябва обаче много да се втелясва, защото и от другата страна има изплискване на легени тук. Да. Елиазар Хараш тръгва с много хубав старт. Бил е почти от високото, качват много бързо нагоре. Показва добри резултати. Почва да взима кардинални мерки. Оттам нататък
започват да се прокрадват едни негови виждания, едни негови разработки, които не винаги са съгласувани с тия, където са около него. А това е една от уловките горе за всички управляващи и тя не е тайна за тях да работят в екип, а не каквото главата ти го роди. Спомняте ли си фразата от Библията? Господ събрал някои си, които и казал, това опише Библията, да създадем човека по наш образ и подобие. Господ се консултира с някой и някои много библейски такива философи казват, да, той го казва на сина си Исус Христос и на Святия Дух. Той казва на тях да създадем. Ще им се, ама не е така. Това не се казва само за човека. Не ме разбирайте погрешно. Господ Бог като застава и той се консултира, той има мнение, но той иска и на другите мозъците да се движат, а не да се движи само неговия. Ако аз сравним баща на 5, 6, 10 деца или 3, и няма да ги дундуркам до 40 години, кога стана на 70, 80 и умра. Нали, трябва да им, като станат на 20 години, момчета, ела седнете тук, бе. Я сега да видим, ти си на 25, ти си на 22, ти си на 20. Айде, какво ще правим? Тук имаме ремонт да правим градината. Ами тата, аз да кажа. Кажи, бе, синко. Аз сега кажи ти. Ето го. Обаче господин Еди кой си започва да става малко властелина на пръстените. Имаше един филм. Ама аз не го плювам него. То е просто една извадка за много други хора, които са горе. Много е интересен момента с самомнението и с гордостта. Некой ще каже, ама там говори в него аза. Не. Ние си имаме един аз. Аз съм Марио, ти си Гошо, Пешо, Иванка, Петканка, Василка, Димитринка. Това е твоя аз. Ама аза говори не. Говори изплесналата в повечко в тебе гордост. И това ние го олицетворяваме и го казваме, аза говори в него. Не бе, аза никога не е спирал да говори, защото ако не говориш съзнателно от аз съм, значи с извинение си луд. Или си сънен. Отвори вратата тук. И после питаш, ти преди 3 часа, какво каза тук? Какво съм казал? Нищо не си спомням. Той е сънен. Тогава аза ли говори? Не. Някакъв аз, ама той спи. Много е хубаво, че азът в нас говори. Обаче това аз трябва да има баланс. Аз не е аза. Бе. Стига с това аз да сме го дъвкали като гума, бе. Ти си лично си казваш аз съм. Как няма да си аз? А кой ще си? Тиз или вие или те? Ти си единствено число аз. Аза в мене говори животинското. Бе какво животинско, бе? Животинското иска сега да пие вода и сега пие. Не може, иначе ми залепна устата. Ама иска да изпие 6 литра вода. Значи нещо не е в час. Тялото няма такива аномалии. А ние искаме да ни слушат много хора, ние да се налагаме. Даже тялото не е такъв аз животинското само за мене. То си знае една дозичка, то обикновено не прекалява. Има са хора, къде ядат постоянно като не виждали. Ако си нормален човек, апне си, пине си, поразходиш се, полегнеш и станеш нещо, си свършиш работа. Шушляви се там у градината. Азът не е свързано с животинското, а си е точно с соня духовен процес на излизане на извън контрол. Тогава вика аза в него говори. Това се подразбира аза, който сме излезал от някакви благоприлични рамки и норми. Няма контрол. Да.
Така е. Пак сме наблъскани с клишета, браче. Ама дайте да мислиме малко, бе. Та така с господин Хараш. Не го плювам точно директно него. Малко и леко го... Да, казах си мнението на базата на мои проверки. Некой мога да каже, сега Елиазар Хараш, ако застане срещу тебе си говорите. Баш ще си кажа мнението, ама този човек дали ще го приеме, дали няма да го наприеме. Най-накрая той може да се обиди. И така. То обикновено такива работи, май аз само ще си го плювам отсам, така да се каже човек. Ма той нищо не ми е направил. Но ме ръчна това нещо, където той... той Петър Дънов, той Дънов бен се донос, той Дънов така бен се донос ответ. Изведнъж това като ми цъфна, че на него му е предложено и направо изкукуригах. А той как така приятно и смирено поемаше ласкателствата на водещия. Това беше още по-чаровното в случая. Нямаше реакция. А оня леко си го гадаличкаше. Не казвам къде, защото ще стане много по-сло предаването. Значи, знаете ли, кое всъщност ни кара и ни налага да анализираме? Некой ще каже чувството, защото трябва да се развиваме, защото трябва да се усъвършенстваме. Ами не. Един човек на земята, той не се ражда, се ражда с всеки идеи в главата, но това, където си спомняме, е, че ние трябва да живеем и всеки иска да бъде щастлив. Да обича, да бъде обичан. Хубаво е да ти се прости, защото ти не си безгрешен, ама не пък като ти се прощава 5000 пъти, ти на 5001 да си правиш твоите тъпоти. Тогава обществото или дадения човек ти казва, оди там някъде, уволнявате от работа. Но, кое ни кара да анализираме? Всички се стремиме към щастие, към комфорт и някакъв просперитет. Да се развиваме. Което пак ще доведе до щастие и комфорт. Когато се наруши това щастие, в личен план, професионален план и така нататък, ние се опитваме да разсъждаваме. В този човек ли е грешката, в този в мене или е някъде около връз, така е някъде около нас или по средата. На същия принцип са и горе. Но малко по-професионалното вглеждане леко е по-разяснено и то доста по-разяснено отгоре, отколкото тук като масово. Ние всичките знаем, че човек се развива докато е жив. Да, обаче думата е трябва да се развива докато е жив. Думата трябва липсва, а горе го знаят. Затова човек се развива и се учи докато е жив. Човек трябва да се учи и да се развива докато е жив. И кое е стимула? Нещо ми е дискомфортно. Как да си го направя? Ако ми е жега, трябва да си сваля нещо от мен. Ако ми е хладно, да се облеча. Ако ми е тесно, ще отида на по-широка квартира или си направя къща или колата ми е мръсна, ще си измия, да ми стане по-хубаво, по-приятно. Ако съм се вмерисал на пот, ще си смена фанелката, преди това ще си изкъпя. Ето, дискомфорт, комфорт, щастие, нещастие. И това ни кара да сме едни разумни същества. Виждате ли едно малко нещо, щастие, нещастие, стремеш към усъвършенстване да те гложде и когато ставаш по-умен и по-можеш, ти пак изпитваш щастие, задоволство.
Виждате ли как живота много тънко ни подбазиква? Леко. И как лекичко и приятно ни подкарва. Стремиш се да нарисуваш нещо красиво. Стремиш се да създадеш нещо красиво. Ти изпитваш задоволство, ти изпитваш радост, щастие. Да. Ето по този начин живота ни кара да вървиме напред и нагоре. Но ако прибавиме и едно леко в съзнанието си, трябва да бъде така, и аз лекичко умишлено ще внимавам, тогава вече става приятно. Става още по-приятно, защото ти си казваш, да, трябва да направя това нещо, защото трябва да направя това нещо. Аз за това съм се родил. И когато вече съм го осъзнал това нещо, че трябва, тогава пък би трябвало да станеш и още малко по-щастлив и по-доволен в себе си, че някъде си го чул, разбрал, осъзнал и започваш умишлено да вървиш в тази посока. Натрябва. И когато започваш да виждаш от умишления ти стремеж да се променяш и да променяш нещата, защото това е хубаво и това ще ти носи не бонус точки, а това ще ти носи основните точки, няма начин да не започнеш да изпитваш още по-голямо задоволство. Да, и лека гордост със себе си. Лека. За да не прелее. Свършиме някаква работа, не сме ли доволни, че сме свършили хубаво тази работа? Трябва да сме скромни, трябва да сме ни въздържани, за да не се възгордееме. Що трябва да се свивам в себе си, за да не се възгордея? Не може ли пък малко да се отпусна и да ми стране драго на душата, че съм свършил днеска една хубава работа? Не, трябва много да съм скромен в себе си. Ама смирен, ама скромен. Айде бе. Кога ще се радваме на плодовете на нашия труд? Ти се радваш, ама я по-добре така ниско, че един така много се зарадва и се възгордя. Ще гледам пък да не се възгордея. С извинение да не ни чуе никой, защото може да е цинично, само на вас ще го кажа. Като пръдна 2-3 пъти, на третия път ще гледам как ще подпръцна, за да не се наакам. Така и с възгордяването. Изпитай щастие 1-2 пъти, но гледай на третия път да не се изстреляш в гордостта, т.е. да не се лакаш. Това го казвам ниско, за да не влеза в ниския астрал. Така да не чуе никой. Така е. Мярка. Днеска ще бъде по-кратко предаването. 1 час и 18 минути. Сега е към 4:10 или 15. Ще ви кажа още нещо. Примерно, като бех казал, като давам храна на някой, примерно на Иванчето. Иванчето се свързвам с маранската част или астралната, както по друг начин се казва. И povedеш, дай малко и прави така. И аз си давам. Забелязах с течение на времето, че ако буквално го дам на маранската част, тя го изяжда и вкуса 1:1. Но аз мога да го хвърля само като идея за картофчето. И тя като идея с мозъка ще го лапне, обаче усещат около 50% от вкуса на храната. Все едно си болен, ядеш, обаче не можеш да се насладиш на храната, защото сетивата са ти леко притъпени. Пак повтарям. Някой от вас си говориме с маранската част. И аз ям някакъв вид храна. Шоколадова бомбона. И му давам същата. Ако буквално изпратя в марана, с който си говоря, той буквално ще сдъвтка бомбоната и ще я глътне.
Ако само му я хвърля като идея за бомбоната, той пак ще я лапне, но ще я лапне с мозъка си, така да се каже. Няма буквално да му влезе в устата. И тогава с тези в кавички рецептори той ще усети 50% вкуса от храната. Това не го знаех, но тук от преди време, не знам и аз колко го хванах, че е така. Да го знаете. Много често, като се размина с някой, вика, дай да те видя, той човека вече отишъл натам, това ви го казвах миналия път, штрак пред мене, видиме, махнеме си. Ама това не му излезнал марана. Не съм го притеснил човека да му изважда марана, седи тук, здрасти. Са пребери се. Не, дай да те видя, оп. И други такива базикни, които ги правим и от другата страна, не ги правим и от друга страна, които си ги правим без проблем. Тук сме задръстени. Много сме ощетени. Но човешкото поведение и говорене си остава едно към едно. Горе се занимаваме леко с едни професии, тук с другите. Но общото е спойката. Взаимоотношението. И за тия анализи и самокритичности става въпрос. И за тази умишлена забрава, за нея става въпрос. И тя трябва да има. Ма аз нищо не си спомням. И по-добре, че не си спомняш. Това е, мили хора. Стараеме се, гледаме да сме една добра версия. Не се притеснявайте от нищо. Движиме си нещата напред. И това е. Още едно нещо да ви кажа, че бех сетил. Това е ценно. Знаете ли кога се караме помежду си? Когато сме изморени, преуморени. Нали се викаше една жена, най-гадното е, вика, една жена да спрела цигарите преди 3-4 дена, да е на диета и да е в цикъл. Тогава, вика, било най-гадно. Тоест, това са едни изпитания върху жената. Но такива изпитания ги имаме всеки един от нас, когато сме преуморени. Като си преуморен, ти си е лесно раздразнителен, лесно се палиш, трудно се владееш. Това съм го забелязал и във взаимоотношенията ми с моята жена. Тя е такъв тип човек, че като е преуморена, а пък кой е гладна, гледай какво става. Но исках да засегна кратко темата за преумората. Когато сме преуморени, когато сте преуморени, гледайте да не избухвате. Нещо, ако ви е издразнило, може да стане от мухата слон. Може да стане от мухата слон. Защо се казва една много стара приказка? Утрото е по-мъдро от вечерта. Защото сме отпочинали. Стига като стана още да не съм се разсънал и на 5-та минута някой да ми дигне нервите. Когато сме отпочинали, па сме се разсънали, и така, даже не е нужно тогава и да говорим, защото то ни е разминало, защото обикновено може и да е някаква тъпотия. Жена ми става сутринта преди години, усмихва ми си, вика, ма след 15 минути, вика, чакай бе, аз вчера ти се сърдех за нещо, чакай да видя за какво. Представяте ли си за какво става въпрос? Утрото е по-мъдро от вечерта. Тъпата преумора и гадният живот с неговото натоварване, да не го обиждам живота, водят до такива неща. Така че, драги приятели, внимавайте и трябва да внимаваме с преумората, защото се налага, а кой не се връща повече изморен или преуморен? Особено за по-дълго насъбрава се умора, която се обръща в преумора. Тогава трябва да си знаем какви сме кисели краставици
вечерта не се взимат съдбоносни решения за семейни планове и такова. Не ви давам акъл. Аз съм си го видел по себе си. Трябва да е малко по-рано през деня. Има си едни таблети да сме хапнали, пинали малко, да отпочинем, а сега да видим си кажем някаква приказка. Виждаме ли, че почваме да поддекваме и да повдигаме, преумората е големия фактор. Това е, което исках наистина последно да кажа. Живи и здрави! До другия път, дано да не съм ви досъдил. Днеска предаването по-късно. Колко дал Господ, толкова. И така. Всичко хубаво и до следващия път.